След новините в 8, Европа сутрин продължава. Слушате ни на 105,6 за района на София. Всеки един момент очакваме и брифинг за организацията на пътя във връзка с серията почивни дни. Ще се постараем да сме ви максимално полезни в тази посока. Така че най-вероятно в някои от моментите ще прекъснем разговора си с Вяра Панайотова, която вече е при нас, социален работник в Центъра за обществена подкрепа Света София. Тук в София. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Сега, последният неприятен случай, бебе изоставено на паркинг в Пловдив, извади пак неприятни статистики за ситуацията у нас. Оказва се, че и по това сме първенци в Европа, по изоставянето на деца до 3 годишна възраст. Обяснете ни какво става, защо според вас се получава така и как работим, за да не го допускаме? Какво се прави в тази посока? Значи, за съжаление, има много причини, които водят до това трудно решение майката да изостави детето си. Обикновено това е липсата на подкрепа от страна на бащата на детето, близките, нейните роднини, приятели. Това, което ние правим във фондация за нашите деца е всъщност да се свързваме с такива майки. Също така от няколко родилни в София ни се обаждат, когато някоя майка заяви, че не може да се грижи за детето по някаква причина. Ние се срещаме с тях, до 4 часа се отзоваваме на сигнала, за да поговорим с тях и да намерим някакво решение на този така труден проблем. За 2018 имаме 3325 майки, които са поискали да изоставят децата си. Общо 70% от изоставените пък се оказва, че вече повече не са посещавани от своите близки родини или пък жестокото родители. Колко от майките, с които говорите, успявате да разубедите? Ами много зависи от самата ситуация. Нашата цел не е да разубеждава майката, а да намерим най-доброто решение за детето. Защото може би има случаи, в които е добре това дете да бъде изведено от родителите си. Така ли да разбирам? Ами понякога така се случва, когато майката в момента няма такава възможност да гледа детето. Тогава се търсят алтернативни варианти. Примерно детето да се настани в семейство на близки роднини, примерно при нейните родители или нейни други близки. А понякога, нали, самата майка просто няма възможност да се грижи за детето и тогава се налага детето да бъде настанено в приемно семейство или център за настаняване от семейен тип. Но обикновено се търси вариант детето да бъде оставено при майка си. Това е най-доброто за детето. Говорим си с вас за изоставените деца. Един така много особен момент, особено имайки предвид и психологическите травми, които нанася, включително на децата, и на родителите, които по една или друга причина прибягват до това решение. Вие се опитахте да ни обобщите някои от причините и там, докъдето приключихме преди малко, по отношение на заболяванията. Каква част от изоставените деца се насочват към институции заради заболявания? И каква част, ако имате, разбира се, такава информация, каква част заради други съображения? Било то проблеми в семейството, невъзможност, прекалено млада майка и така? За съжаление, нямам такава статистика. Действително причини са заболяванията на децата, деца, които се раждат с увреждания. Родителите не са сигурни, че могат да се справят и прибягват, нали, до това решение, но не само заболявания на децата, също така заболявания на родителите понякога ги поставят в такава невъзможност. Всъщност това, което правим от фондацията, най-вече се стремим е превенция на възможно най-ранен етап. Включително ние имаме такива курсове за ученици, нали, с родителски умения, семейно планиране, за да не се е достигало до нежелана бременност, която след това да се чудят само, как да се справят. Само, че тези над 3300 майки, които искат да изоставят децата си само за миналата година, означава ли, че превантивните мерки не са достатъчни? За съжаление, нямам в България достатъчно сериозна превантивна политика като цяло. Ние нямаме възможност да достигнем навсякъде. Миналата година сме работили с около 300 случая по превенция на изоставянето, като при по-голямата част от тях всъщност сме достигнали до успешен край, детето е останало при семейството си. В повечето случаите някой ви подава сигнал, ви разбирате и ви отивате при родителите, които са преценили, че евентуално ще предприема такава стъпка, или има и такива, които ви търсят, за да се консултират или да получат някаква подкрепа? По различни пътища достигат до нас. Ние сме разпознаваеми
като фондация. Идват при нас някои родители. Работим с няколко родилни отделения в София и в Пловдив. Оттам също се свързват с нас, нали, когато преценят, че има такъв риск. А също и наши клиенти ни препоръчват на техни познати, които имат такава необходимост. Също така работим с отделите по закрила на детето. Изоставяние като това в Пловдив, сега последният случай, дете на паркинг, често явление ли? Ами като цяло не са чак толкова често явление, но понеже винаги става медиен случай, ни се струват по-често, отколкото са в действителност. За съжаление, по този начин живота на детето е в риск. Има, нали, по-добри начини, по които, нали, може да се подкрепи майката, или дори ако няма възможност, може да се детето да, всъщност, да не остава в такъв риск за живота, просто да остава на един паркинг. До 3 години затвор за такива случаи за родителите, изоставили по този начин детето си. Адекватно ли е законодателството ни, ако трябва да погледнем? Ваша преценка, разбира се, не на специалист, естествено, в тази насока. Ами, не мога да преценя. За нас е по-важно всъщност да подкрепим семейството възможно най-добре. Вече съдебните те преценяват, нали, какво би било наказанието за това. Добре, на финала, за да завършим така, вашата препоръка към родители, които имат притеснения, съображения, а между другото, от ромски происход ли са преобладаващо хората, които прибягват до такава стъпка? Ами, ние не правим такава статистика, за нас е по-важно самото дете да има къде да отиде, нали, да се чувства добре в една сигурна семейна среда. Така че това е по-важното. А като препоръка мога да дам всъщност семействата да търсят подкрепа, защото могат да получат повече подкрепа, отколкото очакват обикновено. Вас къде могат да ви намерят? Ами имаме центрове в София и в Пловдив. Благодаря ви, Вяра Пенеотова, социален работник в Центъра за обществена подкрепа Света София.